Всеки творец се самопревежда чрез своето изкуство. Ако преобладават добрите оценки за естетическия превод, резултатът е положителен, но има и риск. Едно на хиляда. Да припомня, че в края на 19 век Виктор Юго, Зола, Мопасан, Дюмасин, Верлен, Рембо и други 300 интелектуалци пишат на кметството в Париж. Гневно искат да бъде заличена от лицето на парижката земя отвратителната сянка на тази омразна сграда, направена от желязо и винтове. Манифестът изразява възмущение от безполезната и чудовищна Айфелова кула. Отново, вече през 2012 година, феминистките се бунтуват. Жените в този град всеки ден са принуждавани да гледат този символ на мачизъм, колониално високомерие и сексуално неравенство, гигантски металически фалос, символ на половата тирания. Какво означава Айфеловата кула за парижани? Възможно ли е, примерно днес, да се лишат от нея? Променят ли се естетическите възприятия с годините? Да припомня, че дори антагонистът Виктор Юго започнал всеки ден да пие кафето си на или под омразната Айфелова кула, защото това било единственото място, от което не можел да я вижда. Елегантно, по-френски. Далеч не толкова елегантни с блъсъците на силистренци с авангардното българско изкуство от 80-те години на 20 век. Силистра, още през 1978 година, вдъхновен от участието си в австрийски симпозиум по скулптура, за скулптура в алуминий, Ангел Станев предлага да организира в родния си град Арт-форум за скулптура в метал. Първият симпозиум в метал е проведен в Силистра едва през юни 1989 година. Комисари са Георги Чапкънов, Ангел Станев, Емил Попов, Кирил Мескин, Павел Койчев и Пламен Абрамов. Те населяват Силистра със своите удивително провокативни творби, къде в България през 80-те и 90-те години има нещо аналогично. Кубистичните и сюрреалистични монументални композиции от скрап са недопустими за съветизирания соцреализъм по това време. Изкуствоведско изследване на Фондация Отворено общество включва Силистра в каталога с големите имена на дисидентското изкуство от социализма, именно с този симпозиум. Академик Светлин Русев ни заръча. Тук има време, памет, история, връзка между вчерашния и утрешния ден и това трябва да се запази. Световно известните скулптори създават 1900 годишния град нови светове. Отварят и затварят нови пространства в неочаквани измерения. На огромната магистрала река творческият тандем Ангел Станев и Емил Попов е съградил символичен портал. Стъпил е буквално върху древността, но е загледан в бъдещето. Отворена една врата към всички стихии, към историята и настоящето, към интелекта и изкуството, според художника Йордан Маринов. Татяна Тодорова от Балчик риторично пита: какво ще видим? Перфорирано желязо, моторче, ножици и капачки? Или ще чуем песента на пауните, като символ на безсмъртието и любовта, композирани от ръцете на маестро Георги Чапкънов? Според журналиста Светлана Петрова, глухарчето, слънчевият обелиск, изгряващата луна, рибките са си на мястото. Те са природа в природата, истински, разтворими във времето, в пространството, а ръждата ги пази от сритване. Изкуствоведката Бисера Йосифова посочва, че чрез симпозиума в парка се оформят три исторически културни пласта, както и първия раздел от бъдещия музей на модерната българска пластика на открито, какъвто досега няма у нас. Истинската култура обаче е трудно смилаема и понякога предизвиква обществени колики, обобщава Ангел Станев. Защо в Европа изкуството е на улицата и не дразни никого? Как обществото се е научило да го уважава? Миналата година гражданин сподели, че ще гласува за този кмет, който премахне тези железа от красивия Дунавски парк. Публикува снимка на кръст, композиция на скулптора Георги Лазаров. Само за три дни във фейсбук страницата на Забелязано в Силистра изразиха мнения стотици силистренци с над 4000 поста. Точно тази
знакова за Силистра и древно просялия Доросторум творба, вдъхнови протоиерей Георги Попов да напише своя иносказателен отговор. Какво е това? Накъсана страница от стара отворена книга? Или част от увехтяла, проядена от времето географска карта? Или парче, напукана от летните жеги доброжанска земя? А може би коричка от препечено бреден хляб? Или кръст, на който сме разпънали нашите човешки страсти? И когато прочетете за неистовото желание на някои силистренци да унищожат, ухулят, боядисат или демонтират това, какво следва да сторите? По време на най-ожесточените бомбардировки над Лондон, министърът на войната предлага на сър Уинстън Чърчил да прехвърлят средства за въоръжение от бюджета за култура. Премиерът е лаконичен. За какво тогава се бием? Не е ли по-мъдро днес да дадем на антагонистите полезна информация, да ги убедим в ценността на това визуално изкуство? Затова създадохме монографията «Фантазии в метал». Изданието е на екип от регионална библиотека Партени Павлович с финансовото съдействие на Фондация Глобални библиотеки България. Съставител съм аз, редактор Мануела Енчева, дигитален мастер Васил Тончев. Единствената систематизирана многоаспектна информация за творбите на трите уникални симпозиума Дръстър е събрана и обработена в библиотечното ни издание. Единствената база за научни, културологични и изкуствоведски изследвания е създадена от библиотечния ни екип. Ние направихме първите крачки за опазването и съхранението на това уникално европейско културно наследство. Нали, културата е духът на Европа и нашето ДНК. Ние се изправихме срещу немарата на времето и хората. Нали, знаете, всеки паметник е разрушим във времето. Неразрушима е паметта. Ние не само издирихме, описахме и съхранихме тематичната информация от визуални, електронни и хартиени носители. Разкрихме значението на тези творби днес и техния потенциал, смисъла и ценността им. Екипът ни, благодарение на теренните научни изследвания, откри още една неизвестна на широката публика колективна творба, създадена през 1989 година. На постамент до композициите в парка имаше монтирана информационна табела с надпис за целта и философията на симпозиума. Автор на текста – академик Светлин Русев. След година надписът беше обезобразен до неузнаваемост, а месеци след това и непоправимо обгорен. 124-те гланцирани страници на монографията «Фантазии в метал» са своеобразно полиграфическо бижу, а нашият своеобразен кросовър естетически експеримент провокира нови модели на взаимодействие между различните видове изкуства и форми. Бяха създадени нови творби, вдъхновени и синестезично свързани с металните легенди. Има ли по-голямо признание за един автор от това, творбата му да заживее свой собствен живот и самата тя да стане вдъхновение за творчество? Академик Светлин Русев закри последния симпозиум по металопластика с пророчески думи. Този симпозиум е една своеобразна творческа лаборатория, създадена и изградена в Силистра, в която се отглеждат редки цветя на националната и съвременната духовност. Симпозиум Дръстър е закрит, открита е нова духовна територия. Благодаря ви. За мен беше удоволствие да участвам в тази уникална конференция с професионалисти и експерти на европейско ниво.